Казват, че възрастта е богатство, към което всеки се стреми. Ако това е истина, тук наистина имаме един много богат човек. Това е 100-годишната баба Станка Ганчева. Между впрочем, за последните 7-8 години това е трета столетница в село Яворово. Само преди няколко години чествахме 100-годишния юбилей на баба Радка Богданова и след това и на баба Радка Енчева. На какво се дължи дълголетието на Яворовки? Яворово е чудесно място за живеене. То е далеч от централни пътища и затова е тихо и спокойно. Заобиколено е от 3 страни с борови гори, въздухът е чист, климатът благоприятен. Зимата е мека, а лятото прохладно. Дълголетието на Яворовки се дължи и на тяхното трудолюбие. Те с любов отглеждат градините си и обработват ги и си приготвят екологично чиста храна. На това вероятно се дължи дълголетието на яворовци. Баба Станка не прави изключение в това отношение. Тя е най-малкото дете от 7-те деца на нейните родители. От малка се труди. До есента на 2015 година тя копаеше в градината. На млади години баба Станка била изключително красива и се обличала много стилно. В едно малко портмоненце, което не можахме да намерим сега, свидно пази една мъничка снимчица, на която е облечена с стилна рокля, с модна екичка, с дребни копченца на предницата. На главата си е вързала като диадема светло-синьо гази, копринена кърпа. На стари години вие виждате, че отново баба Станка е спретната, чиста и хубава за годините си. Да я поздравим. Днеска сме дошли всички, но най-напред ще дам думата на кмета на селото, господин Райчо Стоев, който ще поднесе подарък и ще прочете поздравителни адреси до столетницата. Бабо Станка, щастлив съм да те поздравя. Щастлив съм да те поздравя с 100-годишния юбилей. Не познавам вече. Годинки му. И на днешния ден съм длъжен и аз да поискам прошка. Райчо, ма. Брате, не кажа. Райчо. Райчо, ма, гледа. Райчо. Искам да ти поднеса един скромен подарък от мое име. Една кошница с плодове. Искам да ти поднеса и поздравленията във вид на поздравителни адреси от кмета на община Стара Загора господин Живко Тодоров и от областния управител господин Георги Ранов. Заповядай. Не си мога.